Здравейте от geraka.com. Представяме поредният артикул от продукта от Агама на Тека. Това е кухненска мивка от полимер от серията Теко Zeno 60, произведена в Германия. Мивката е обращаема и може да се избира от кой край да бъдат разположени коритата, от кой край от седника. Освен това, тя има автоматичен клапан за сифона, чрез бутона на който с едно завъртане се отваря и затваря сифона така, че да може да се пълни и изпразва коритото. Самото корито е овално, то е с големина фит 37,4 см, дълбочината му е 18,5 см, а малкото корито е 13,6 на 26,4 см с дълбочина 14 см. Виждате колко е интересна мивката. Тя се предлага в няколко цвята по избор. Целият и габарит е 99,5 на 51,5 см. Към нея се предлагат и различни видове аксесуари, като това фабрично метално ренде, което виждате. Наистина един интересен модел.